Слава. И ще разглеждаме този замък. Кой замък сме? Кой замък сме? Братислав. Братиславски град. Не, Братиславски град. Братиславски град. Град. Извинете ме. И така, продължаваме. Въпреки, че имаше едно... И така, вижда. Това, е тази ако река? Не се зачудвате, това е река. Ето е реката, ето тук моста, където минават водите, за да могат да се приближат. Ето един кораб там, виждам. И една лодка. Ето тук, виждате този прекрасен град зад реката. Ето виждате блоковете. Много бърбориш. И тук всичко. Не е ли прекрасно, драги зрители? Ето тук е... Доносът. Дай ви сяш мост. Дунав. Тема ли? Който от нищо не е женската стая. Намираме се в Славянския град. Исторически музей.
точка. Първи коментари. Ти ги правиш. А това е един от женски костюм. Защо? И защото е яла на сватбата булката. Също се намира в залата, където е изложена облеклата през върховете. Да. Мамо, ето това са младоженци. Костюми на младоженци.
No? Tak już mamy się wytłumaczyć, no? Teraz powiesz babkę, tak to będzie mi się szybko. A dawaj! No ja nie potrącza.
zobaczono na tego sprzętu. Още колко има? Още 10. А, и свършва. Добре. Ето стигнахме и върха на колата. Часовници. Часовници ли? Да. Зала с часовници ли? Мама, погледни една единствена лебе. Добре, мамка, чакай, пристани.